Какво да сготвим днес? Мариновани телешки пържолки с бърза марината за пържоли на котани. Опаковката на микса котани се отваря много лесно. Ето го и него. Естествено, котани микса без добавка на вкусители, консерванти и отцветители. Достатъчно е само да го полете с малко вино, да прибавите мазнина, розмарин и да сложите вкусните телешки стекчета от контрафиле да се мариноват за 25 минути. С тази специална марината свинско, телешко или говеждо става изключително крехко и сочно. Много е лесно. Просто оставяте месото да престои. След това запечете телешките стекчета в леко намаслен тиган. Добавете и малко кромит лук. А опаковката котани микс се затваря, като се навива надолу и плътно се притиска. Така в кухненския шкаф е чисто, а подправките са добре съхранени. След като пържолките са запържени, полейте с останалата марината и оставете да се задушат за кратко под капак. С микс бърза марината за пържоли на котани е удобно и винаги успешно, защото готвите като майстор с вдъхновение и страст за забавление и наслада на вашето семейство и приятели.